прекрасни, с красиви цветове, с лъскави зелени листа. Сигурна съм, че знаете защо са толкова красиви. Защото за тях се грижи топлото слънце, което им дава светлина, топлината, която е в нашата стая, водата, с която ги поливаме и грижите, които самите ние ежедневно правим за тези цветя. Освен това, съм сигурна, че всички вие знаете една много интересна игра, която се нарича градинари и цветя. Нали така? Да! Хайде сега да покажем как градинарите се грижат за цветята, но не по този начин, както ние се грижим за цветята в занималния свят, а като използваме вълшебство. Вълшебството на нежните и мили думички. Ще поканя няколко деца отпред, които ще бъдат нашите градинари. Христинка искам да дойде тук, Марти, Емо да дойде и сам. Хайде, четиримата. Всички останали са цветята. Покажете, цветенца, как сме заспали. И чуете ли вълшебна думичка? Трябва да разцъфтите. Не забравяйте, че разцъфналите цветя са много усмихнати. Христинки, хайде ти да си първа. Че са много красиви. Красиви са. Добре го дигнаха главички, Марти. Са прелестни. Прелестни са. Емо, знаеш ли? Нежна вълшебна дума. Са цветята им показваш. Хайде да разцъфтят нашите. Не са много. Ето сами ще кажа. Сами да кажеш. Хайде, сами. Хубави. Хубави са. Седи ли се? Да. Казвай. Да са хубави и добрички да плъснат с вода. Добрички. Хайде сега да видя нашите разцъфнали цветя вече. От вълшебните думи цветята в дичицата в ролята на цветя разцъфнаха. Цветята са нацъфтели, украсени цялата занимание. Благодаря на градинарите. Седнете на вашите места, справихте се отлично. А сега ще продължим с следващото вълшебство. И така, видяхме как от вълшебните думи цветята разцъфват, стават красиви. Но ние казахме, че ежедневно поливаме нашите цветя. Вие питали ли сте се как така пият водата тези цветя? Как се случва? Марти, ако обичаш, свали ръката. Как се случва това чудо? Как водата стига до всяко цветче? Уж наливаме долу. Сигурно сте се питали. Днеска ще намерим отговор на това чудо. Как водата стига горе до самите цветя. Как се движи отдолу и стига чак до последното цветченце. Затова днеска, Марти, и сами свалете ръчичките. С вас ще направим един експеримент. Какво е експеримента? Нещо, с което ще проверим как се случват нещата. За целта на експеримента ще си направим по едно цвете. Нашето цвете ще е от хартия. Ето, това е цветчето, това е дръжката. Вашата роля ще бъде първо да направите самото цветче. Тук в средата има една дупчица. Трябва да мушнем краечето на дръжчицата, на стебълцето, в тази дупчица. Това е. Моето нещо се затрудни. Господата го хвана от подрежния край. Деца, ето тук сме сложили цветна лентичка, за да покажем краечето, с което трябва да мушнем. Ето сега, тъй като госпожата Стефанова сгреши, мушна погрешния край и стебълцето не можа да влезе в цветчето, затова и вие трябва да внимавате. Мушкаме краечето с цветната лентичка. След като мушнем и направим цветчето, ще ги сложим в вазичките с цветна вода, за да видим какво ще се случи. Но това след малко. Първо да попитам.
Знаете ли защо така сме увеличили водата? Някой сеща ли се защо, Валерия? За да е шарено. Така, за да е шарено, но не само. Ето я водата в нашата кана. Какъв е нейният цвят? Кажи, Валиска. Нейният цвята на водата е прозрачен. Чудесен отговор. Прозрачен е. Тоест, виждаме през нея какво има оттатък. Ако трябва да направим нашия експеримент с прозрачната вода, няма да видим хубаво какво се случва. Именно за това сме избрали да отцветим водата, за да виждаме как и дали тя ще се движи, защото това е целта на нашия експеримент. А сега в тази чашка ще отцветя малко вода, само за да покажа как сме я отцветили. И с госпожа Николова предварително сме приготвили най-различни цветове. Само че ще си послужа с масата, за да не изцапам, защото тези боички са много. Ето, вижте как се отцветява. Сега пускам капчици. И водата от прозрачна става какъв цвят? Зелена. Така. Сега, деца, първо ще ви раздадем чиника с материали за всяко дете. Ръжчица и цвет. Вие трябва да изработите цветите. След това ще ви раздадем и чашките и ще проведем нашия експеримент. Изчакай, Марти, на всеки ще дадем. Изчакайте малко, госпожа Стефани. Разгледайте. И така, разгледайте в чиниките. Мушкаме крайчето с цветната лента. Да ни обърнем. Чудесно. Някой има ли нужда? Да видим дали всички са готови. Чудесно. Много бързо и лесно се справихме с тази задача. Тя беше лесно. Зари, да, внимавай, за това не влиза. Точно така. Сега с госпожа Николова ще сложим чашките. Деца, избирате си един от двата цвята, който на вас ви харесва, и слагате вътре цветето много внимателно. Сега няма да го слагам, за да видим какво ще се случи, да не изпреварим експеримента. Изчакайте, ще ви да кажем кога точно да поставите цветята. Не избързвайте. Марк, седни. Да. Още една масичка има нужда. Така, опа, извинявам се, госпожа. Сега вече Готови сме. Внимателно потапяме цветето в избрания цвят. Не изчакваме. Всички си слагайте ли си? Цяло тук го сега наблюдаваме. Сега наблюдаваме какво ще се случи. Не го надигаме. Къде ще го сложиш само? Кой цвят? Този? Добре, важно само който цветен си тук да го сложиш. Стига. Ами там не може да влезе, миличка, няма. Така, чак и гледам сега. Какво ще се случи? Какво ще се случи? Някъде започнаха да се случва вълшебствата. Внимавайте. Изчакайте да ми не пипате да ни обърнем чашките. Много е хубаво. Алиса, наблюдавайте. Само наблюдавайте. Да. Госпожа, виж какво се случва. Така, сега ще кажа какво се случва. Ти си червената. И Ивчо. Ето. Жълтата. Вижте какво се случи с жълтата.
на Дочо Цветчо започна да съва. И твоето също. Хареса ли това вълшебство? Вече и вашето в жълтото, защото ето то почва да се случва, ама самият свят... Ето. А мен ми харесва повече е това на Валерия. А това ми харесва това на мами. Това твоето ли е? На Ивчо. Не е капнало, виж го колко е красиво. Прекрасно. Така, вълшебството с повечето цветя се случи. Сега предлагам да направим нашата цветна градинка до нашите живи цветя. Ние с госпожа Николова ще принесем вашите цветчета тук, за да направим. Благодаря. Те ще продължат да разцъфват. Само гледайте. Добре. Марчи, седни ако обичаш. Бабица, какво се случи сега с тези цветя? Разбрахте ли какво се случи? Какво вълшебство става? Алиса, ти какво мислиш? Ами вълшебството става, че водата отиде върху цветята, просто е така. Просто е така, ами да. Тя се движи. Можем ли да кажем, че се движи? Да. Изкачи се по стъпалцето, което направихме от хартия, стигна до цветчето, изпълни цветчето и нашите цветенца станаха красиви, с различни, разцъфнаха. Видяхме как водата се движи. Добре, Искате ли сега да направим още един експеримент, още една забавна игра, за да видим всъщност дали водата се движи не само по този начин, а може да има някакъв друг. Сега, пред вас ще поставим чиники с бучки захар, които, забележете, са бели на цвят. Бели. Искам само да... никой не ги пипа, само ги гледаме. Само да гледаме. Марти, може ли да седнеш, защото е малко... Чихо, дечица. Няма да разберете какъв е експериментът и колко е забавен. Сега ние с госпожа Николова ще накапим върху тях капчици с цветове. Да видим какво ще се случи. Искам да наблюдавате внимателно, защото с госпожа Стефанова ще смесим различни цветове и искам да гледате много внимателно, за да видите как ще се променят цветовете в бучиците захар. Ще минем по всяка маса, Гледайте. за да накапим. Какво се случва? Виждаш ли как се отцветява? Я виж сега обаче, ако сложа така. Виж как леко се промени цвета. Два цвета. Сега ще капна върху синьото червено. Аз ще мина по всяка маса. Хайде седни. Виждаш ли как се отцветяват ли се? Гледайте внимателно, защото след малко ще ви питам някой. Стана червена. Тук капна без да искам. Какъв цвет стана? Какво вълшебство стана? Сега госпожа Стефанова с нейните цветове ще капне върху моите да видите. Да, но първо ще капна червено. И синьо. Сега ще капна синьо. За да станат много цветове. Ау, видяхте ли? Червено, синьо и какво стана по средата? Не е розово, лилаво е розово. Я да капна сега тук малко синьо да видим какво ще стане.
Какъв цвет стана? Там синьо. Зелено стана. Зелено, да. Там, тук ще капна, да ми стигне и за другите масички, Боичка. Да видим сега. Кафяво стана. Не е толкова красив. Я да видим сега. Еха. Сега? Какво стана? Не, ама вижте тук какъв цвят стана. Червеното и синьото стана. Червено, сега ще кажа. Марти, сега това ще го Нали? Ето, вижте като капна тук. Зелено, пък уж е синьо. Хареса ли ви този експеримент? Сега обаче ще ви задам няколко въпроса, за да разбера дали сте наблюдавали внимателно. Искам да ви попитам, деца, какво се случи с захарта? Алиса, пак ли? Само че вдигаш ръка всички. Цялата група, какво се случи с захарта? Да? Нека дай да кажа. Капнахме боя и се промениха цветовете. Защо се промени цвета на захарта от боята и нещо спря ли я тази боя? Не. Какво означава това? Че водата, оцветената вода се движи дори в бучката захар. Тя преминава през нея и нищо не я спира. Нали? Да. Разбрахте? Ако бяхме използвали прозрачната вода, нямаше да можем да видим този ефект. Как прониква водата в бучиците, кристалните бучици захар. Интересно ли ви е? Да. Защото вълшебствата пред нас продължават. Готови ли са? Готови са. Сега обаче ще проверим. Изчакай, Христинка, остави челийката. Дали пък водата може навсякъде да проникне и да отцвети всичко? Ви как мислите? Може? Сега ще проверим дали е така. Следващия експеримент, който ще направим, ще бъде с гъбичка и с камъче. В едната чинийка ще сложим гъбичка и в двете ще налеем вода. В едната ще бъде гъбичката, в другата камъчето и ще видим какво ще се случи. Сега ще сложим чинийките, ще видим. Първо ще направим експеримента и след това ще видим какво ще се случи. Това е спанчебоб. И по едно на маса Да, наблюдаваме. по едно на маса наблюдаваме. Това е спанчебоб. Така, сега ще налеем водичката. Сега. Готови ли сме? Да. Наблюдаваме, наливаме водата. Какво ще стане сега? Ще видим какво ще стане. Едно голямо красиво нещо ще стане. Да. Това не се получава. Водата се случва нищо. Ама тук ще гледаме ли дали ще се променя света? Ами не знам. Наливаме прозрачна вода. Откъде ще дойде този различен цвят? Вижте какво ще се случи сега. Сега ще проверим дали водата може да проникне и да се движи във всички предмети и неща. Или има нещо, което я спира. Какво се случи? Нищо не. Я да видим дали има нищо. Част на някаква вода. Колко вода? Нищо няма. Къде отиде тая вода? Как ще е нищо? Къде е водата, която наля?
водата какво стои сега, ако съм я наляла. Във вашата чиника, няма да вдигна чиниката, има ли вода? Една капчица, пък аз налях толкова много. Къде изчезна? В гъбата. При камъчето? Не, там си стои. Ами тогава какъв извод можем да си направим? Водата може ли да влиза навсякъде? Кой я спря? Камъкът. А защо гъбичката я изпи цялата? Как мислите? Защо я изпи цялата? А нека да вдигнем ръка. Кажи, Валерия, че кажи. Добре, жадна е. Освен изпива, можем да кажем, че я попива. Събира я в себе си. Други защо мислят, че това се случи? Защото е жадна, защо по друг повод? Кажи. А по друг... Защото? Мека е. Добре, какво друго има в гъбичката? Аз ще ви кажа. Има много мънички дупчици, в които водата влиза и така се случва това вълшебство, гъбата да изпие цялата вода, да я попие. Да, изчезна водата. Скри се в малките дупчици на гъбата и ето го доказателството. Сега като скри на гъбата, ето я водата. Ето къде е скрита в малките дупки на гъбичката. Така, деца, видяхте ли колко интересни вълшебства правихме днеска с вас? Нека дали приключва? Сега ще приключва. Искам да помоля сами да ни издават тези звуци. Камъчето, видяхме, че така се остана и водата се остана. Така, сега. Беше много интересно и вълнуващо, нали? Да. И тъй като се забавлявахме с тези експерименти, на финал сме приготвили една много забавна игра. Но първо да попитам в какъв цвят се отцветиха нашите цветя в градинката. Стилянчо? Смело. Зелено. Друг цвят има ли, Боби? Този. Червено. Така. Тони, ти виждаш ли друг цвят? Цяло изречение, моля. Синьо. Цветът е Синьо. син. И последно, Ивко, какъв е този цвят? Този цвят е жълт. Жълт. Това са цветовете и на вашите тениски. Защо днес сте облечени с тези тениски? Сега ще играем една много интересна игра, която се казва "Намери цветето с твоя цвят". Всички сте облечени в цветовете жълто, зелено, синьо и червено. Имам цветя с точно тези цветове. Ще поставя на масичките по едно такова цвете. И всяко дете ще си разпознае своя цвят на тениската и ще отиде точно там, където вижда цветенцето с неговия цвят. Една маса ще остане без цвете. Това не бива да ви притеснява. Вие си търсите вашия цвят. Цвете. Готови ли сте? Ще ви помоля да станете прави и да приберете столчета, за да не се путаме. По-внимателно ще се движим. Не искам да бързате. Това не е състезателна игра, а просто всеки да отиде в своята къщичка. Готови. Като дам знак, чакай малко, когато дам знак, започваме играта. Мартин, нали така? Учите си на място. Играта не може да започне без да си на място. Не е даден сигнал. Марти, ще изгориш, Марти. Правилно, точно. Добре, хайде сега всеки да намери цветето
Моля, може ли да играем тихо? Вече да вдигаме шум. Здравствуй, Марко, цветето не се пива. Я да видя. Погледнете към мен. Мисля, че всички се справихте и открихте цветето със своя цвят. Обаче Дара, къде е зеленото цвете? Там е синото. Ти видя зеленото листенце? Ама търсим зеленото цвете. Госпожо, да изиграем ли още един път? Хайде, Разменяме ли? Затворете очите, не се движим. Затваряме очите. 1, 2, 3, очите отвори, цветето се намери. Търсете си зеленото. Без да се блъскате, без да шумите. Браво, Стои! Ти си бързо зеленото цвете. Добре. Браво! Много съм доволна от децата. Справиха се отлично. Сядайте сега По местата си. вашите места. Да си И кажете така, дечица, днеска с вас, Мати, ако обичаш седни, завтра седни и се успокой. Направихме различни експерименти, видяхме как тази вода стига до цветята, как се движи, как може да се движи в хартията, в захарта, в гъбичката. Също така се движи и в сута, и в различни други материали, за които вие ще научите някой следващ път. Сега няма възможност да говорим за всички тях. Научихме, че в някои материали или неща, като камъчета, например, водата не може да влиза в тях, защото там няма такива дупчици и те са много твърди и плътни и казват: стоп, не може да влизаш в нас. И след като научихме това за водата, сме ви приготвили още една изненада. Една забавна песен, в която ще научим какво още може водата. Искате ли? Да! Добре. Сега ще я пуснем. Само секундичка. прави водата с това и прави чудеса, вълшебни. С това нашата ситуация днес за водата
Супер, ще харесва ли? И следващия път ще правим още експерименти. Бяха много забавни, нали? Да. Благодарим. И да